Величествени дворци, парещ пясък и златни приказки от Ориента. Приказна картина, която присъства в спомените на децата от Близкия изток. Войните и ужасът обаче не присъстват в нито една картина, нарисувана от тях. С усмивка те посрещат новия си живот в България като бежанци, макар родината да им липсва. Аз се казвам Ахмед от Сомалия. 10 години. Кога живееш в България? 2 години. Искаш ли да се върнеш в Сомалия? Липсва ли ти? Да. Аз се казвам Лира от Ирак, 9 години. Ти каза, че искаш да се върнеш в Ирак. Там ли е другата част от семейството ти? Да. Липсват ли ти? Да. Защо напуснахте страната си? Защото в Сирия има война. Защото има в Сирия война и проблеми и не може да ходим в Сирия, живеем в България. Искате ли да се върнете в Сирия някога? Вие подхвази ярки бегар Сури бина. Хаса Велода. Я не знаю. Кога в Сирия по-добре се върши тя. Аз не искам. Защо не искаш да се върнеш в Сирия? Защото там не е добре и тук по-добре. Повече от 360 000 бежанци са напуснали Сирия до този момент. Потокът от бежанци обхваща предимно съседните държави като Турция, Ливан и Йордания. Най-вероятно бежанците към тези страни до края на годината ще се увеличат двойно. Поток към България обаче не се очаква. Всъщност, ако погледнем към Европейският съюз, през първите 8 месеца от тази година има около 7200 бежанци от Сирия, които са потърсили закрила. От тях 183 до края на септември месец са дошли в България. Държавната агенция за бежанците прави всичко възможно да посрещне емигрантите на наша територия. На този етап не е необходимо да се въвежда националния план за временна закрила, но всички знаете, че в района на град Харманли имаме готовност, държавата говори, защото това е национален план за временна закрила. Ако се появи необходимост, този национален план за временна закрила да влезе в сила. Там имаме възможност да настаним в палатков лагер 1000 души. В момента страната ни предоставя 1000 легла на стотиците бежански семейства, които са принудени да напуснат домовете си, да изоставят близки и познати заради войни, конфликти и проблеми в родините си.